новата седмица, свързана естествено с нова рамка и начин естествено да надградим това, което сме измислили до момента. Ще направим естествено и мостове с темите от предната седмица. Доколкото имаме двойка и четвърка, 24-ти, винаги двойка означава знание. Не съм прав. Не е знание. Мисля за пул. Пул е езерце, означава също резервуар. И понеже си мислих за резервуар от знание, затова казвам знание, не е правилно да казвам това. В случая, значи, двойката е свързана с някакво групиране на неща и съответно групиране на хора. Екосистема, може да кажеш. Да, несъмнено, езерцето е по две. Банковата ти сметка или спестяванията ти също са две. Знанията ти по дадена тема също са две, но да, по-специфично в случая имаме теми свързани с шестицата, значи двойка, четворка и шестица. Това са теми свързани с материалното, с женското, с формата също. Едно е да има пари в света, друго е да имаш пари в портфела. Едно е да имаш пари постоянно, друго е да имаш пари на страна. И така. Значи шестицата може да е свързана с това, да, изобилието, плодородието са навсякъде. Например, навсякъде има плодове, навсякъде има зеленчуци, ще купим нещо, нали. Но твоята турба или там твоите няколко нектарини, примерно, или домати, това е което има значение. И съответно, шестицата и двойката са и по такъв начин свързани. Значи, по принцип, да, но конкретно, ето какво е. И съответно, това е работа по някакъв начин с дозата, несъмнено и с мярата. Четворката, знаете, особено число. Четворката, един от любезните начини, по които можем да я представим, е критично. Критично, жизнено важно, фатално е също, може да кажем. Четворките, разбира се, са грешките. 2 и 4 е точно, айде да кажем, критично важните неща, които, например, правим. Моето семейство или нашия екип. И съответно може да бъде и не правим. Тоест, 24, както един наш учител казваше, кажи ми какво не правиш. Кажи ми какво не правиш, за да ти кажа защо си беден. И съответно казваше за тези, които са богати и успешни. Има причини за това, че богатите са богати и успешни и е добре да ги следиш. Добре да мислиш защо някой е богат и успешен. И съответно, начина по който оценяваше богатите беше за какво харчат парите си. Значи, бедните оценяваше по това какво не искат да свършат, за да се здобият с пари. Като нямаме предвид нещо морално, примерно, или някакви реални съображения. По-скоро оправданията и протакането. И така, на входа за бедните, анализ на входа за бедни и на изхода за богати, това беше. Сега, дали го разбирам, дали не го разбирам, очевидно е, че нещо разбирам, но и много не разбирам. Но така или иначе мисля за това, което този учител казва. И си правя и аз някакви анализи. Има хора, които правят страшно много и получават страшно малко. И полагат огромни усилия за нещо, което практически няма да свърши работа. Например, те полагат огромни усилия, за да произведат нещо. Да произведат нещо, което никога няма да бъде продадено никъде, защото те не планират да го продадат. Нямат сергия предвид, нямат магазин предвид, нямат продавач предвид. И общо дето си хвърлят усилията в правенето на нещо, но това нещо няма да види бял свят. Те самите няма да го продадат. Нямат намерение да го продава някой друг. И всъщност ето ви критична грешка. Ето ви защо шестиците не успяват. Има ли успяващи шестици? О, и още как. Но тези, които не успяват по 6, те не го правят по много конкретни причини. Имаше и такива простички изрази, които пак в обучение съм чувал,
преподавател, не би го нарекал учител, но казваше, еми ако си направил къща, поне служи врата. Особено ако чакаш гости. Ако си направил къща, поне служи врата. Нали? Защото някои построяват къща и остават в нея, но нямат врата. Не само никой не може да влезе през вратата, ти самия не можеш да излезеш. Ето ви теми. Ето ви 2, 4 и 6. Значи ако имаш къща, имаш и врата. Ако нямаш врата, значи нещо много си се объркал. Предвиждайте врати на къщите си. Особено ако ви се излиза. Ако твърдите, че искате и някой да дойде, което е съмнително. Значи ако казваш, аз много искам хората да дойдат, ама всъщност не си предвидил възможности, то е като, аз много искам да говорим. Много искаш да говорим, ама никога не говорим. Значи нещо не е както трябва. Нещо не е така. Имаш да работиш по психиката си, по нагласите си. По същия начин аз много искам да продавам. Ти много искаш да продаваш, обаче никога не отделяш никакви ресурси за продаване. Има много начини, по които можеш да продаваш. Да правиш неща не означава да продаваш. Самите продавачи също почти нищо не правят. Хората, които трябва да работят продажби. Но отново тук има много теми. Няма да влизам сега натам. И така, имате числа на седмицата. Днес имате шестица, две двойки и една седмица. Т.е. това са тези женските принципи. Припомням ви, женското е свързано с възприятие, емоция, но също с пасивност. Значи може да очаквате чувствителност, но и пасивност, изчакване. Да, изчакване, ама и прекалено изчакване, забавяне, нали, мекота. Мекота, но и мекошалост. По същия начин, нали, забавяне, пасивност, ама в един момент става протакане, в един момент става застоялост. Милосърдие, но в един момент става и компромис и така, влушаване, нека да кажем, на дисциплината. И в този смисъл корупция. И това е много различно. Поквара. Трябва да внимаваме. И естествено, това пак е въпрос на прецизност. Това пак е въпрос на преглед отново и отново. Не трябва да забравяме, че нашето умение да преценяваме дадена ситуация е малко ограничено. И добре е да знаем кое можем и кое не можем и кое ни се отдава и кое не. И да търсим начини да подобряваме ситуацията, като отново взимаме предвид слабостите си и недостатъците си. И така, значи, моето предложение за тази седмица е да мислите за финансите и за това, което се нарича лични финанси. Има много елементи на личните финанси. Помислете за различните направления. Днес, ето преди малко споменах или отделих време на това, че ние нямаме достатъчно приходи, можем да кажем, че имаме стари или как да кажа, неефективни приходни стратегии. Значи, нямаш приходи достатъчно, също има хора, които казват, няма изобщо кешфлоу, нямаш входящ кешфлоу. И каква е разликата? Спомням си, когато много не ми вървеше бизнеса, доколкото се занимавам още от студентските си години с предприемачество или с някакъв частен бизнес, както се казваше тогава, фирма. Имах фирма, пробвах неща, но имах много лоши приходни стратегии. И си спомням, че много го закъсвах и редовно го закъсвах, защото не просто нямаше приходи, нямаше кеш, нямаше кешфлоу, нямаше потоци пари. В момента, в който успях да измисля или да стигне до мен възможността за потоци пари, аз общото почнах изцяло да разчитам на потоците пари, за да дишам и за да живея, що годе прилично, нали? И за тогавашните ми разбирания на, да кажем, не завърши още. Нали? Говорим за студента и човек, който не е с такъв вид, нито потекло, нито култура, нито менталитет. Значи, това е много интересно. Потекло, може би е пресилено казано в случая, произход. Тоест, нямаме такъв семейен опит. Нямаме такава семейна култура. Семейен опит
от гледна точка на финанси, от гледна точка на търговия, от гледна точка на финансова стабилност, такова нещо не. По-скоро имаме история на финансовата нестабилност в повече от едно поколение. Значи, да, потоци пари. Ако хората около тебе, да кажем, разчитат на месечни приходи, ти разчиташ на ежедневни приходи, нали, това е много различен свят. Хора, които получават доходи, тип заплата, заплащане, хонорар, това е един вид менталитет, един вид свят. И по съвсем друг начин е някой, който разчита на дневни заработки, надница, която получава ли не в края на деня, пари, които разчита да има в джоба си на края на деня или там. Anyway, няма значение. Тоест, anyway, чисто на български, знаете, това е стара българска дума, тракийска, мисля, че естествено, че не. Както и да е това, което трябваше да кажа. Но отново, финансова стабилност, мислете, произход, семейен опит, ето това също са теми, свързани с двойката, четворката и шестицата. Не, ни се получава. Можем да харчим, но не можем добре да заработваме. Дори когато заработваме добре, парите изчезват. Дори когато ние не ги изхарчим, се намира някой наш добър познат, който ни иска помощ, и ние му даваме помощ и го закъсваме заради не. Може това изобщо да не ми е познато и още да не ви засяга. Но вие разгледайте каква е вашата ситуация, финансовата ситуация и така. Едното засяга входа, но другото засяга изхода. И едно от нещата, които мисля, че е супер важно да имате, първо помислете какво означава, кои са темите на финансовата, да го наречем грамотност, или темите на личните финанси. В някакъв смисъл, дори само това да помислите какво означава лични финанси, това вече увеличава вашата, или поне активира се, но и натиска, стартира финансовата грамотност. Финансовата грамотност започва от това. Оф, мисля, какво да го мисля, ами то какво означава това и така. Значи, управление на дълга и управление на задлъжнялост. Управление на дълг, управление на задлъжнялост. Това е изключително важно. Значи, в единия случай имате кредит, а в другия случай имате задължение. Почти едно и също е. Понеже днес имаме четворка в цифрите 2 плюс 4, 24, си мислих да ви кажа консервативното: избягвайте дългове, избягвайте кредити. Тоест, какво да правим с кредитните инструменти? Ами всячески ги избягвайте. Спомням си един от най-успешните хора, които познавам. Аз познавам не малка група успешни хора. Със сигурност е трицифрено число, може и повече. Но говоря за материално-финансово успешни. Може и 4 цифри, но число да познавам. Така имам преди, познавам по-близко, не знам, че ги има или съм ги срещал по интернет. Говоря тип, познаваме се от физическото пространство и сме обменяли някакъв опит, но това исках да ви кажа, че добре, един от най-известните, един от най-така близко излизащите в съзнанието ми успешни хора казваше: баща ми отрано ни научи никакви кредити не теглим. Всичко с наши пари. Ако си го изкарал, харчи. Но като не си го изкарал, не си позволявай да взимаш нищо на кредити. И всъщност той така живееше, този човек така живееше, доста успешно. Разбира се, баща му беше доста успешен също, но комбинацията от успех с успешна стратегия и с успешна финансова дисциплина дава много добри резултати. И в този смисъл, още веднъж, това, което бих ви казал: не теглете кредити, не взимайте кредити, особено за други хора. Особено, значи, ако има лошо, по-лошо и най-лошо, да взимате кредити с други хора и заради други хора, това е едно от най-лошите неща, които може да направите. Дори хора, с които си въобразявате, че се познавате, с които сте отраснали или сте живели дълги години, дори и за тях ви казвам: пазете се, внимавайте. Но пък с познати отскоро, тип от една-две години, забравете камо ли от по-скоро. И така, мислете за кредит, мислете за задължения. Едно от нещата, които си дам сметка, е, че не може да погасявате дългове при равни други условия. Освен ако нямам впечатление, аз би ви казвам, каквото и да си мислите за себе си, истината е, че не може да погасявате дългове. Вие си въобразявате, че може да погасявате дългове или да изплащате заеми, защото, примерно, имате постоянна работа или нещо такова, но това не означава, че е така. Това е някакво допускане, това е някаква хипотеза. Тази хипотеза бих я нарекал
слабо издържаща критика или слабо издържаща проверка. И в този смисъл по-добре да смятаме. Нали? Някой казва, аз пък ти нищо не знаеш за мен, ти нямаш никаква идея аз през какво съм минал. Да, нямам. Всеки случай избягвай кредити, нали? И задължения. И внимавайте, нали, с хора, които така акумулират кредити на други хора. Тоест, на тях им трябват много пари, и понеже им трябват много пари, те правят така, че 10 човека да дойдат при тях много пари. По възможност, ако могат 10 или 100 човека или 200 човека да изтеглят кредит, за да им дадат на тях парите, това най-хубавото. Само че искам да кажа, че всички падат. Не знам дали сте слагали камък в одеяло или примерно 10 тави една върху друга, примерно върху покривка, но това не издържа. Всички сте се едно като тая покривка и не се опитвате нещо да задържите, но всъщност ще потънете. Аз познавам такива хора, които са успели да потопят двуциферно число други хора, като са знаени, че ще ги потопят. Не е случайно, но човек, който е вкопчен в това, че ще успее финансово, той всякак привлича и дърпа финансите на други хора, въпреки че знае, че всичко ще бъде загубено. Не просто за един човек ще бъде загубено, но аз на ни гледам да си задържа положението. Аз правя така, че десетки други там над 10 човека да си загубят всичко, не само аз. Имам такива познати също от групата на предните успели, за които стана думата. Така, в този смисъл, още веднъж, избягвайте кредитите, избягвайте задълженията. Ето ви тема за личните финанси. И аз го мисля и за себе си. Мисля за това. Лоша ми е дисциплината. Не искам изобщо да я тествам. Знам, че ми е лоша дисциплината. И като ми е лоша дисциплината, не се напрягам. Нали, сега, ако някой ми е показал, примерно, че е изплатил и то дълг, и то е дълг, и то, и има истински сено мускули за изплащане на дългове, да, но при равни други условия не вярвам на слухове. Мисля, че хората силно подценяват света, живота, пазара и силно надценяват себе си. Силно надценяват себе си, но не е истинско надценяване. Всъщност там има много рехаво, как да кажа, внимание и много слабо самочувствие. Много ниско самочувствие, което, разбира се, се опитва така да избива по някакви начини, но това не е толкова нужно в момента да го обсъждаме. И така, предната седмица говорихме за работата и как да подобря работата, какво върша и как да го подобря. И едно от нещата, които си струва да мислиме, какво правя? Планирам. Всяка работа е планиране, след това изпълнение и след това оценка или преглед на работата. Значи, за да подобря работата си, имам да подобря и планирането, и това е нещо, по което имам да работя, това е нещо, което имам да инвестирам. Особено планиране, особено стратегиране. След това и извършването на работата, изпълнението на работата, него имам да го подобря. И накрая имам да подобря анализа, прегледа. На всички нива има дискусии. На всички нива ми трябва обсъждане. На всички нива ми трябва комуникация с други хора. Което означава, че всяка работа означава комуникация поне в три стадия. Преди, по време на и след. Повечето от нас не сме много добри комуникатори. В смисъл, не комуникираме никога. Комуникираме с закъснение. Той, нали, другия трябваше да го е казал. Той трябваше да е разбрал. Нали, сме се разбрали. Нали, знаеш, че... Ето такива неща. Нали. Твърде сме си близки, за да си говорим. То се знае. Плюс това, оня път, веднъж, аз като те питах, дали имаш чадър, и ти ми се озъби. И така. Да, валеше силно. Ясно. Ето това е. Значи планирането, изпълнението и прегледа. И трите имаме да ги подобряваме. И не забравяме 5, 8 и 3. 5 са младите, 5 са неопитните, 5 са лекомислените. 8 старите, 8 са изпателите, но 3 са знаещите, стратегиращите, мислещите. Това не означава, че ако някой е роден с тройка, той много мисли, примерно, или е стратег. Може да е пълно лево, може да е пълен гьом, може да е с много, много лоши качества. Просто хората живеят дарма и адарма. И всяко число означава дарма и адарма. Аз мога да имам добра петица, мога да имам лоша петица. Петицата разбира, но ако имам адарма по петица, не разбирам. Петицата е комуникативна, но ако имам адарма, не комуникирам. Аз само се представям за много комуникативен, но всъщност не съм. По същия начин 8
сериозен. Обаче Адарма не сериозен. Нали, аз мога да се тежкаре или да се опитам да се представя за дисциплинирано, но не съм. И така, три също. Нали, аз зная за мен са важни вярата и, примерно, свещеното знание, но всъщност това са приказки и демагогия. Особено ако е на Адарма, но и така. Или пък, общо взето, лош прочит, нека да кажем, на тези неща. Но отново това е нещо, което може да оцени достатъчно чисто, високо ниво или евентуално група от такива чисти. Имам страхотни истории за Тома Аквински, но май не му е сега времето да ги споделям. Мислете още веднъж, кои са темите финансово? Финансовото ми, обезпечаване, стабилност, какво означава лични финанси и кои са темите, на които трябва да обърнем внимание. Казахме за приходите, казахме за стратегирането на приходи, казахме за продажби, казахме евентуално за по-чести потоци пари или примерно регулярни потоци постъпващи и имаме темата за също, казахме финансовата отговорност, дългове, управление на дългове, управление на кредити. Може би ще ви обърна внимание пак, значи имаме вътрешно знание, вътрешното знание, ведическото знание. Вътрешното знание е знание за Бога, вътрешно знание е знанието за дарма, както и дарма на полубоговете. Значи всеки ден говорим за определен вид божествени принципи, примерно Сурия принципи, единицата, Чандра принципи, двойката, Брихаспати принципи, тройката. Трябва да знам какво е Адарма също. И това е браминическо мислене. Значи ведическо мислене, браминическо мислене. Ние развиваме такъв тип мислене. Но има и външно знание. Знание, примерно, за времето, място, обстоятелствата. България, примерно, 2024 година и така. Пролета или, примерно, началото на лятото. Това са външни неща. Това са външни знания. Относителна истина. Информация. Ама каква точно? Информираност. Ама каква точно? Правете връзките между нещата, ние ги правим. Това нещо някъде го наричат пластичност. Невропластичност. Значи ние в някакъв смисъл имаме нужда от такава когнитивна пластичност. Cognitive plasticity. И всяка тема, например финансовата тема, е свързана с такъв тип пластичност. Това са хипотезни дисциплини до голяма степен, сигурно много пъти ще бъдат ревизирани в близките десетилетия и столетия, но неврология и когнитивна психология, това е едно от нещата, с които се занимаваме, макар и да не го обявяваме, то е и част от нашите, да ги наречем, презентации, модерно, сказки, беседи, иначе, в Оракула, това е тази поредица. Така, мислете, значи, когато говорим за числата, ние всъщност говорим за полубоговете и за тяхната дарма, или дева дарма, може да кажем. Не съм сигурен, че има такъв термин, но другото нещо е, че гледаме вътрешното и външното проявление. И съответно, когато говорим за духовност, това е просто за вътрешно проявление. Другото е материализъм, но пък материализъм, който би трябвало да е сатвичен, който би трябвало да е дърмичен. Има ли такъв материализъм? То вече не е точно материализъм, ама да, има. И така, казвам ви, че от тази седмица, вие ги мислите, 6227, това са принцип на Венера, Луна и Кето, утре 739, това е Кето, Юпитер и Марс, сряда, имаме сила за успех, 845, пак прилагане на вътрешно знание, за външна хармонизация, Порушастрите бяха четирите ценности, значи имаме Сатурнов, Рахо и Меркуриански принцип. Четвъртък имаме 953, което е Марс, Меркурий и Юпитер. Петък имаме 166, което означава Слънчев и Венериански. При повторенията може да работим с две октави или два етажа, или двете земи. Примерно на ниското ниво това се проявява така, на високото така. Например, на богатство, материално богатство, богатство интелектуално или духовно богатство или национално богатство. И така. Примерно егоистично богатство, ниско ниво, алтруистично богатство, високо ниво. И така. 278, не бъдете егоистични. 278, това е съботата, което означава Лунен, Кето, Сатурнов принцип, Шани, Ачария беше
името във ведически контекст. 3814, това е юпитериански неделята, Сатурнов, Слънчев и Рахо. Успешна седмица. Мислете за аспектите на финансите си. Помислете, освен да подобрите своето статукво. Първо от ментално започваме. Чие още статукво може да подобрите? Например, ако хората променят мисленето си около вас, в семейството, ще се подобри ли вашето състояние повече? Има ли също някакъв екип или сътрудници, с които можете да поговорите повече за тези неща? Има ли как да вдигнете общото ниво? Сигурен съм, че имате. Аз имам отговор на тези въпроси, но много е важно вие да минете по вашия път и вие да изкарате вашата истина. Вашата истина относително.